Това е трети епизод на Minecraft Pocket Edition Survival Best. И така, намерихме спаунер и сега започваме да търсим и други неща. Нали така? Павел Коцев. Павел Великов. И така, да започваме. А хората ще... Имам чувството, че ще питат... Те знаят, че те са само някакви специални неща, които е било. Добре, в което е било? Де да знам. В боя на Minecraft. Мен в боя, както виждате в билдването, само в това съм добър. В крепостта, защото изглеждат отвратителни. Вижте котко и куче на нея, това не се среща всеки ден. Защото съм майка. Вижте колко са сладки. Моето коченце го нема, само Вижте моите какви са сладки. Не тъгува, ще се събуди. Имам котката. Имам предчувствието, че няма да се събуди. Нищо, котко. Споко ще ти намеря друг. Сериозно. Като се прибереш, поработа малко под сървър. Моите виж кои са сладки обаче и са живи. Айде ходим до спаунера. Чакай, я искаме само да видят какви са сладки моите любимци. Виж само набързо. Не благодаря. Тръгвам. Power Rangers. Go, Power Rangers. Да знаете, че за кой ли път споменаваме, че ще снимаме влогове с Павел Великов. Зомби! Умрат децата, да ти умрат тежки наркотици. Употребяват. Ето отрите става. Ако някой знае кой е отрите, ще знае какво говоря. Телефона ми само трепери, защото качват видеа хората. Стига, бе! Ай ти, човек. Аре да фармим малко. Някой ми коментира клипа. Ще имам пречувството, че това ще бъде нашия любимец. Бре, ще спра клипа, за да видя кой ми е коментирал предишния клип. Спри го на пауза просто. Не трябваше да говоря. И така, продължаваме с играта. Беше то, където си измил зъбите зверско. Не, само това ще кажем, не сме искали да те обидиме. Сериозно, не искахме да те обидиме. Просто... Мани го, бе, мани като... Беше доста смешно. Да снима как си мие зъбите. Разбирам, хората искат някои смешни и странни видеа, обаче това беше... Аре бе, това няма да се появява нещо. На тортата беше. Като казахме появи... Добре! На тежки мъки. На тежки наркотици. Бъдеше рано. Абе, ние сме много тъпи. Аре си направим такова. Вода да вземе, кофа да си направим, вода и лава. Това къде? Това как се търче? Fuck this shit, I'm out. Пак си дойде. Боте, co ми взимаш киловете? Си ги взимаш. Това как си отиде? Е, така сега ще излезне. Няма да отида там. За всеки случай. Ти умрат децата, да ти умрат. Ай ти ми дължиш някакъв кило след като толкова пъти не... Чакай, това пише ли беше? Да. Нищо не сте чули! Младей! Едно Power Ranger. Нека Марти ви каже, аз съм един голям палач. Истинския живот. Аре всичко ме вече няма нищо. И не се срамувам от това. Нема този ми. О, нема качих почти. Чакай да го щупя. Не! Няма бе, знам. Лъбе! Ще те подпара. Това, като го щупиш, няма ни дава повече, отколкото са ни дава. Е, то път не бях аз. Видяхте, че беше ти. Няма да спомня сега, нали да спомня? Аре ще сходим. А през нощта дали се спомнят? Не бе, аре си ходим, нали няма. Затворя съм. Отвори го да. Нали да не? Добре, аре, ще го правя нещо. Не бе, това не трябва да бъде толкова светено. А да бъдат.
махнем светлината. Да не се спалва. Да се спалва повече. Ето, черняк. Как ще се спалва повече? Да. И там също се спомня. Ами. За тебе! Дай, отворих се. Убих го. Със силата на планета аз го победих. Майко, със сила. Бързо! За тебе, за тебе! What the fuck, тебе честове! Долу крив! И още! Виж колко победих халата. Но... Стой въглите! Ъглите. Ъглите. What the fuck? Не платиш. Колко лева е? 19. Само 10. Спонж Боб кърти. И само на какво яде. Мен ми трябва само един кил. Ето го там за тебе! Дигнах 11. Браво. Майна! Малко съм бил! Това е голям майна. Знаете, че днес сигурно 5 клипа ще направим. Да, я знам. Може още. Да. Хора, просто нямаме си какво да правим. Ние нямаме личен живот. И... Ние сме маници, които нямаме личен живот. Просто през свободното си време... Няма какво да правим. Да. И да чакаме нашия мил приятел Васко. Бегай да си щупа това. Той на теб ти е приятел. Не, нашия това. Защото ни е нашия много добър приятел. Но докато го приятел, просто няма какво да правим. Тресмачка, който ми е много забавно. На мен не ми е приятел. Така. Да, всъщност, да. Да, го не мога. Имаха един голям проблем. Извинявай. Ще те ритнах. Нищо, ще споко. Това клип май ще е само с... Аз не искам да стана като Хемънбол. Шестия майняк. Не би ме. What the fuck? Аз почти умрях. Да. Я ще кажа Бързо бе! Ще умра. Помагай! помагам! Това се! Ето мене не това. Ето си толкова. Запуши го! Да го запуша? Окей. Оха, така. Колко кръв си? Ясно. Много. Колко левел имаш? 20. Ние имаме да правим нещо, което е доста интересно. Отиваме да търсим лава. Тук някъде трябва да има. Не, няма. Това там изкупваше. О, знам къде мога да има. Сещи се там къде намерихме диамантите и тия неща. Не, едва ли. А там, защото имаше това. Редстон. Да. Не, едва ли. Има, защото редстона винаги близко до лава и не ми взима и лодката, ще убива. Ще я взема. Не бе, човек! Дай-ка да забеля! Моля те, остави ми я. Павел има лодка. Аре, стига, дай си ми я. И то пътиш си. Аре бе, човек, дай си ми лодката. Сега ще ми я върнеш до мене. Си много гаден, човек. Чакай си я дам. Какво ще ми я дадеш? Аз вече съм при... Състезание! О, може да се качва при тебе. Верно ли? Да, О, аре! качвай се. Go, go, Power Rangers! И двамата ли сме? Да! Бати, якото. Чакай, я ще го пусна на third person. Third person. Как ще изглеждаме? Та-та-та-рат. Вижте. Awesome, Марти!
И много обичам Спонж Боб. Гледай. Аз съм Марти. Добре, това е бати якото. Чакай, ти ли я кажеш в момента? Не. Аз мога също да я кажа. Я да е. Зомби! Влизай дупката. Аз не съм Титаник. Аре, лиф аборт. What the fuck, гледай там! Ще спукаш. Тя откъде се пука като отдеса. Играем на Third Person. Дала се! Кръпък! Имаше някакъв къде му потъва. Това и той вика къпък! Къпък! И искаме да се извиним, ако сме го намерили този връзна пак. Абе, мани от това, бе, човек, виж, че е никакъв лигно. И сърди се, ама. Абе, да. Не сме искали да го обиждаме. Мани го, смотани. Да си измиеме зарите като за световно. Аз съм ти легнал в леглото в момента. Ама ти е абонат. Ама ти е абонат. Ще го изгубиш. Сигурно за него, честно казвам. Не, че имаш много... Бе. Е, там седни. Е, там легни. Лега си. Ама това си е това. Пак, защо? Леги си в твоето легло. Не, съвсем. О, fuck you! Не преди да те налага. Аре, давай! Какво ще ме? Ами, това беше от третия епизод. Остават още 15. И 8. Чао, пичове. Следващия епизод мислиме да потърсим малко лава. И X-Ray не се обиждай.